Здравейте хора, сега ще приготвим турско чайно да спи. Ето това сладорче, защото не ми пускат да направя нищо. Тоест на брат ми маничето. На брат ми момчето. Тоест майка му отиде да направи документи и да му фаща лекарка. Защото няма си лекарка. Не, няма да стане работата. Но и стана, не знам. Сега ще видим. Ако не ще има втора част, това е с бебето. Няма проблем, но няма да има втора. Ще видим сега дали ще има втора част, защото това маниче не ми пуска нищо да правя. Много ти благодаря, маниче, но ако стоиш така, много ще те благодаря. Ако се чудите за очичките му са сивички. Чивички! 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 Чивички очи има. Чивички! Преди малко ми се смееше. Ето пак. Ами имам такъви чашки и форми за чай, защото това е турски чай. И не искаме да се състем, не мога да му казвам, защото не иска да го говоря, защото тук има булка и не мога да го говоря. И пак съм пред него, защото плаче. Това е положението, хора. Дете по-малки да направите деца, това не е хубаво. И максимум 25-30 годишна. Да имате малко бебечко. Максимум на тази възраст, заради пулката, пак ви казвам. Той ми знае, че на него говоря. Коти. И казах, не дейте. Вижте, аз съм на 14, а днес знам, че съм майка. Защото аз го гледах цял ден. Спиш. Много плаче и много рифлив.